Румен Радев, наш или чужд президент? Всички политици редовно се крият зад клишето отстояване на българския национален интерес, както ада се крие зад посланите добри намерения. Настоящият ни президент е едно от най-силните противоречия в новата ни история. С нежна фигура, мъжка походка, спокоен тон, умерена реч и действия след началото на войната в Украйна, които крещят единствено излизане извън нерви, напрежение и боязливост. Радевото отстояване на интересите на ФСБ и руските тайни служби надминава дори това на един от неговите предшественици на поста, агент Гоце, друга полегнала на Кремъл, Тодора. Румен направи дори невъзможното да обедини в общо правителство диаметрално противоположните ГЕРБ и ППДБ, само и само да нямаме Радевия служебен кабинет, който действаше така, сякаш искаме да сме част от нов чертеж на граници в 21 век, а не искаме да сме част от цивилизацията. Днес ще следим цялата история на Румен Радев. Без емоции, но и без да се правя на безпристрастен. Аз съм абсолютно пристрастен към едно. Към фактите. Преди да съм започвал по същество, хора, разбира се, че ще ви замоля да цъкнете един абонамент на канала Чефо, както и една камбанка, за да може моя канал да се развива рано или късно да достигна 200 000, да си начеша тази краста. И най-важното, това съдържание по този начин ще бъде предлагано на още повече хора, разбира се, ако го намирате за уместно. Като погледнеш Румен Радев на пръв почет и казваш, че той пич има осанката и качествата да е обединител за народа ни. Поне така на пръв леко кривоглед и отнесен поглед без четене между редовете. Казваш си, авиатор и генерал от ВСС, тосманяк е стабилен. Чувството ни за привидна твърдост в Радев обаче определено се подхранва и от президента ни преди него и неговата по-абстрактна твърдост. Там твърдостта като понятие беше малко по... разтегливо. Румен Радев е роден 63-та година в Димитровград, 18 години по-късно завършва МГТУ в Хасково. После получава военно образование, даже на два пъти през 92-та и 2002-та за кратко се учи в военно-въздушния колеж Максуел. Къде може да е той, разбира се, че в САЩ. Айде, айде, това да ни е кусур. Защо не е отишъл в някой вуз в Челябинск или Нижний Новгород? Причината е същата, поради която неговият верен адютант Слави Василев завършва Бостънския, а не Владивостокския университет. Всеки русроб рязко става русофоб, стане ли дума за собствения му с извинение газ. Като цяло няма някакви крайно пикантни работи или компромати в пътя му преди да стане политик. Пророческо разменяне на реплики има обаче при гостуването на Радев при Слави през 2008. Политиците трябва да изглеждаш като тебе. Всъщност ти що не станеш политик? Аз предлагам ли ти да станеш авиатор, да речем. Добре, гледай сега. Много добре знаеш, че има голяма разлика. Аз не мога да стана авиатор, докато другото е обратното, е много по, как да кажа, валид. Рано или късно ще се случи. Моите амбиции са в областта на авиацията и на военното. За сега. Там ми е силата. Те и моите са в областта на шоуто. Моята сила е да прави от... За сега. Към днешна дата за Радев все още няма данни, че облича обелео с пухчета, за да зарадва Митрофанова. За сега. А пък партията на Слави е някак все още в парламента. За сега. Сега тук ви бия една реклама, защото влогърите все още не сме научени да едем лайкове. За сега. Две думи за спонсора на клипа Surfshark VPN. VPN значи виртуална лична мрежа. Тя сменя твоя IP адрес и те прави абсолютно непроследим за хакери и лоши хора в нета. Генерално добавя една екстра защита във вашето сърфиране. VPN-ът, който аз самият ползвам винаги, има една много яка функция, наречена Surfshark Alert. Тя се активира, когато твоя персонална информация изтече, а това се случва най-често, когато ровим в неблагонадежни, разбирай, кофти сайтове. Добавям само, че може да си вземете и Surfshark One. Това е апгрейднатата версия на Surfshark. Това е един такъв надграден пакет, който включва дори антивирусна програма в себе си. Бих казал даже, че е доста по-изгоден от обикновения Surfshark като пакет. С този VPN може да се избяга и ценовата дискриминация на повечето самолетни компании. Знаете, голяма част от тях обичат да вдигат цените на своите самолетни билети, особено когато се влиза от конкретно място, нали, в браузъра. Ние
можем да измамим конкретния сайт, че влизаме не от София, да кажем, а, например, ако си харесаме някоя друга страна, Зимбабве. Също посредством Surfshark може да гледаме и повече филми и сериали в платени платформи като Netflix, HBO Max. Тези платформи имат свои собствени галерии за всяка страна, така че така ние можем да измамим платформата и да се направим, че влизаме примерно от Германия, за да гледаме германската база данни. Напомням, че с един профил може да използвате неограничен брой устройства с промокода ЧЕФО, пък да имате 3 безплатни месеца при 2-годишен договор. И ако вземете направо Surfshark One, за да имате и една антивирусна, със сигурност много по-изгоден пакет от обикновения Surfshark, просто няма да имате равни. Благодаря ви за внимание. Вижте сега какви бяха обстоятелствата, довели ни до 2-годишен мандат на Радев. Два пъти аз самият гласувам за Радев и не защото не съм се опасявал от прокремълската му българофобска същност, а просто защото съм искал да постъпя като отговорен гражданин. Да гласувам за най-малкото зло, а не да направя като малко по-друг тип гражданин, да изсумтя на дивана, че всички са маскари и че няма смисъл, аз да не съм бълък. След което да сменя канала по телевизора и да зяя колко я съсипаха тая държава. Що за политика е това? Важно е да отбележим, че Радев не беше лъснал тотално, чии интереси отстоява, а и преди няколко години се открои като алтернатива на завладяната от ГЕРБ държава. ГЕРБ на два пъти направиха тотален подарък на Радев, избирайки за негов опонент хора, които дори да са имали някакви персонални качества, те са останали назад заради поведението им в заключителните дебати. И Цецка през 2016, и Герджиков през 2021 има ултра-бета поведение на вече загубили. Единият се разрева, другият пристъпваше като припикано мушкато, оставяйки Радев да си тръгне като абсолютно доминиращия мъжки. А сега по-подробно. На 2 октомври 2016 Бойко издига Цецка Цачева за кандидат президент във време, в което цялата държава е в ръцете на ГЕРБ. Аз имам 3 теории защо Борисов избира тази дама с непретенциозна биография и харизма на тухла четворка. Едно, умишлено е искал да загуби изборите, само за да не го набедят от Европа за тотален автократ, който управлява с непозволени средства. Две, бил е страшно убеден в народната воля и не е предполагал, че избирателят може да предпочете нещо различно от ГЕРБ. Знаем, самоувереността на Бойко преди години беше пословична, 3 години по-късно той ще си признае. Не помните ли, аз влязох в избори, когато направи ГЕРБ с 90% рейтинг. Да не кажа магаре да бъде вързал за депутат, те го изберат. И три, просто за меметата, брато, да даде малко хляб на влогъри и ютубъри. Кандидатурата на Радев от своя страна изобщо не е с цел мемета, особено заради мътните обстоятелства около нея. Пускам ви цял един пасаж от старо мое видео от ноември миналата година, разказващ най-подробно кой може би е задавал тона в избора. Предупреждавам, на 28 все още не ме беше хванал пубертета и гласът ми видимо не е мутирал, звуча леко като момиченце на 3. На първо място реших да поставя съмнителното и понамирисващо издигане на господин Радев преди 6 години за президент. Малко хронология ще ви дам сега, ама трябва да се забъркате и да слушате много внимателно, за да може накрая да има ефекта на... Ясно. През юли 2016 в Москва се провежда форум на путинската партия Единна Русия, на който присъстват като гости Корни, бившият ни резидент агент Гоце, както и Николай Малинов, тогавашният председател на национално движение Русороби, Фили. Компот от убедени родолюбци. Това е само 3 месеца преди издигането на Радев за кандидат президент. Мириши малко. Председателят Ники Малинов е приятел с Леонид Решетников, руски генерал, който по Байтошово време учи в България и е част от КГБ. Човек е най-скритият човек. Тежки ченгета, батко. Преди години първият президент на Русия Борис Елцин назначава Решетников за директор на Руския институт за стратегически изследвания. В редица държави, така наречения РИСИ, е подозиран в оказване на политическо влияние и тук вече става интересно. Юли месец 2016 институтът на Решетников провежда социологическо изследване за предстоящите избори в България, а от българска страна Ники Малинов работи за неговото осъществяване. Разбира се, че данните от изследването сочат за спад на доверието към Европейския съюз и Масихас, както и покачване на това към Русия. И накрая е описан профилът на печелившия кандидат на опозиционната страна, разбирай БСП, за президентските избори. Успешна кариера, но не интелектуалец. С излъчване не на човек от елита, да е демонстрирал кураж, гръбнак, цялото му излъчване да е радикално противоположно на Плевнелиев, не свързан с олигархични или бизнес кръгове. По-лесно е да бъде мислен като държавник, а не като партиец и...
Вуала! Изследването е проведено между 1 и 15 юли 2016. На 1 август, две седмици по-късно, какво става? Генерал Радев подава оставка като командир на военновъздушните сили. Няколко дни по-късно БСП говори за него като за кандидат президент. Мириши, мириши малко. Да се атакувам, аз в Демократа на балотажа гласувах за него, ама предполагам ме разбирате. Всяка жаба да си знае гела. Продължавайте да следите нишката. Малко е сложно, ама по-смелено не знам как да го преразкажа. Вкарваме в поредната футболна драма и путинофила, но иначе любимо мое меме Бад Венци Стефанов. Това за мен е падение. Който по негови думи свързва Корни и Решетников по молба на Корни. И вие ли свързахте генерал Решетников с Корнелия Нинова? Да. Аз. Защо? Ми защото искаха да си говорят. Кой изрази това желание? Ми вероятно Корнелия. Е, но не сте я предложили вие тя да се види с генерал Решетников, а тя е поискала срещата, така ли да разбираме? Да, тя поиска среща. Добре. Среща според Корни не е имало, или да е имало, не е била съществена. Тя си държи на мантрата, че... Нито е разговаряно с Москва, нито с Вашингтон, нито с никакви лобита. Генерал Радев е наша кандидатура. Ние казваме край на това мислене политическо, че някой отвън постоянно може да ни диктува. Смешно. А според Решетников среща е имало, но в различни интервюта посочва различни неща за нея. Въобще, трилърът е пълен. Никаква идея, поне един човек говори ли истината в тая държава. Имахме среща, се запознахме 20 минути. И ние говорихме, се запознахме, поговорихме съвсем малко, 20-25 минути. И аз я пита, ще има ли собствен кандидат? Тя казва, да. Питам, има ли още вече име? Тя казва, предполагам, ще бъде генерал Ради. Казвам, не го познавам въобще. И тя казва, аз не много познавам, но предлагам. И нищо обсъждам. Бях на почивка в България и говорих с няколко лидери на няколко партии и обсъждахме, някои от тях знаеха за господин Радев. И тя ми казва, още не знам, но това е интересна идея. Да не забравяме социологическото изследване на Леонид, което сочи, че мъж под 60, некорумпиран, надпартиен, с излъчване не на човек от елита, би бил най-подходящ. Загряхте ли сега откъде мириш? Подозренията, че Корни е подпитала Решетников дали Радев е точният човек, са огромни. Хеля пък и като Решетников 3 години по-късно получава 10 годишна забрана да посещава България за обвинения в шпионаж. Впрочем, каквито обвинения има и Николай Малинов. Оня пич, дето беше провел изследването. Келеш! В моята проста българска кратуна изникват три въпроса. Доколко е обективно изследването на Решетников и Малинов, които очеизвадно не се водят от българския национален интерес? Дали данните не са манипулирани, за да може да изглежда Радев като перфектната опция за Нинова? 2. Нинова инфлуенснала ли се е волно или неволно от това изследване и ходила ли е после да пита, после е перфектният кандидат, не е ли тос? Говорят Москва. И 3. Най-страшният въпрос за нас, дали настоящия ни президент, който успешно води втория си мандат, тотално не е човек на генералите и агентите, които не искат и не дават ние да имаме европейско развитие. Не само избора на Радев, но и цялата му кампания през 2016 поражда сериозни съмнения. Радев има близо 1000 дарения за кампанията му. Цачева, например, няма нито едно, но и разбирам напълно последното. Да дадеш пари Цецка да ти е президент е, според мен, страшно рисково инвестиране и по неадекватност бие дори това да се абонираш за Patreon-а на Киро Брейка. Да сме точни, 940 дарения на стойност 730 000 лева. Около 350 от тях са малки до 420 лева, за които законът не изисква декларация за произход на парите и дарителите, видиш ли, се оказват предимно безработни пенсионери. Разследване на Генка Шикерова намира част от тях, някои от които удивително разумно и с изявен инстинкт за самосъхранение си дават цялата пенсия за святото дело. 400 лева са си доста пари. И доста пари. И ми взимам 400 лева пенсия. Най-любима ми е една възрастна дама, обаче, която буквално се пържи на бабен огън. Помните ли колко от пари сте дарили? О, не. Това не си спомням. Не си спомняте колко пари сте дарили? Не. Съжалявам. Защото... Слушам те внимателно. Айдите! Имах някакви пари. Добре. И после ги обърках. Звучи логично. Според списъците сте дали 400 лева. Ай сега да видим. Сега, много се извинявам.
но мога ли да си погледна печката? И след като жената приоритизира истински важните неща в живота пред интервюто, интелигентната ми аудитория се убеди, че виждаме единствено един силно шашардисан от камера човек, а не тежки измами в български избор. Хич не могат ни поздадат нас. В предизборната обиколка през 2016 Радев прави изказвания, с които да не може да се загуби дори един потенциален глас, дори това да значи да не заклейми една от най-известните конспирации в света за Chemtrails. Нямам факти и данни, че има такова пръскане до момента. Наистина нямам. Но ако наистина тази тревога продължава и вече тревожи много граждани, можем да организираме една проверка. Ако има такова нещо, ще вземем мерки. Ами не мога да преценя дали Земята е плоска или не. За момента нямаме данни тя да не е кръгла. Ако обаче населението се притеснява дали не е тръгнала да става плоска, така да оплосковява, задължително ще назнача проверка. Трябва и малко лъжа! Пичаги, това е авиатор, който познава сигурно и последната гайка на самолетите, за да го пуснат да прави кръгчета във въздуха. Който е наясно с всички метеорологични условия, за да станат линии в небето. И то сманяк няма топките да излезе и да каже: това е пълен булшит, пичове, Chemtrails е простотия за безмозъчни дебили. Може и по друг начин така да го поднесе на аудиторията си, нали? Все пак дебилът се обижда, като му кажеш дебил, а дебилът гласува. И всеки глас е важен. Стигаме и до дебата по БНТ преди втория тур на изборите, когато Цецка се изправя срещу Румен и прави всички грешки, които могат да се направят. Показва самочувствие, нападнал на джага осмокласник. Не ме харесват, не съм красива, не съм толкова млада. Хленчи и емоционализира. Това е, съжалявам, много личен, емоционален за мен момент. И даже накрая пуска сълзиц. Да не бъде асоциирана. А всеки народ, независимо дали говорим за руският, американският, суданският или българският, търси едно – силен лидер. Цецка подарява победата на Радев и българите за пореден път избират не по-добрата, а просто по-малко лошата опция. Завърта се мандат на Радев, през който той отново играе своята прокремълска игра, но го прави изключително ловко и прикрито, а и българите имат много по-голям враг тогава. Така наречената Борисовщина срутила ни до срамното 111-то място в света по свобода на словото и не променила статуквото да няма нито един политик зад решетките. Много пъти, много години. Бойко не ни направи густото, ей така да прати, например, Веско, чистия като моми на сълза Мари на една командировка във Варненския затвор. Е така да гледаш репортажи как му льоскат в шепите по един черпак боб чорба дневно, като на изгнаник в Бастилията. Волю-неволю с неговото мутри вън, Радев се превърна в обединител на десетки хиляди недоволни от Бойко, а и да си признаем, тогава Борисов никак, ама никак не искаше да пуска кокала. Това е малко българина е така. Година по-късно, през 2021, за втория си мандат, Румен се изправя срещу кандидата на ГЕРБ, Анастас Герджиков, който е открито подкрепен от ДПС на втори тур. Смятай, що ми Данчо Даминт, казва най-открито в Панорама по адрес на Радев. Ние дадохме своя скромен принос той да стане президент. Сега ще дадем своя скромен принос той да не стане. Ето казвам го в Панорама. Прибавяме и факта, че в Турция цареше страхотна рекламна кампания за Герджиков, което мен самият ме доотблъсна от кандидата на ГЕРБ. Ай да не забравяме дебата по БНТ. Радев отново получи дар от Борисов и отново му беше изпратен неуверен в езика на тялото си кандидат, отново с обаянието на строителен материал. Герджиков ситни и даже прави крачка назад при здрависването с Радев, не останало незабелязано от обществеността. Другият пък си тръгва като гигачат, оставяйки ултра бета Герджика да виси като прани гащи зад него. Ето не беше страшно. Никога не е страшно. Аз не съм от плащавите. Вие го знаете. Благодаря ви много. Дори Радев по-рано в дебата да казва, че Крим е руски, с оглед на неловкото и смущаващо представяне на кандидата на ГЕРБ, това не произвежда голямо впечатление. Не чух, че е Крим, но общо взето отговорихте нещо. В момента е руски, какъв да е. Благодаря. Ето така България се здоби с 10 години Радев, горе главата обаче много мина, мъничко остана. Ай сега пусни така едни хубави 3 стотинки и половина по Револют, малко и аз да захлебя, че спонсори с такъв контент, мисля, че очевидно слабо, братов. Просто сканирай тук. Мерси.
Известно е, че аз пари нямам. Ясно, че тук спонсори трябва. Драги зрители, това, което правя, е работа на пълно работно време. Не снимам пранкове, предизвикателства или чаленджи, как ям само кафява храна 24 часа. Съдържанието ми не е политически коректно и няма как да се радва на изобилие от спонсори. Ако искаш да продължа да съществувам тук и посланията ми да достигат до все повече хора, стани абонат в Patreon. Така ще гледаш видеята ми преди качването им в YouTube, както и още специално съдържание само за теб. Дари еднократно в PayPal на chefroma@gmail.com или директно в Revolut, като просто сканираш този QR код тук. Удари YouTube бутона Thanks за хубав ютубърски бакшиш. Дай да ти видя назначенията, да ти кажа какъв си. Нищо не описва по-добре един човек от неговите подчинени. Така не е яд, че няма как да питам господин Радев. От всички хора в страната, баш тия ли бе, братко? От всичките 6 милиона, точно тия ли изкопа? Те могат и да имат някакви персонални качества и способности, ама кадърни хора колкото щеш, а точно тия са компрометирани до ента степен. На трето място в мини-класацията поставям журналистката Соня Момчилова. Соня е назначена два пъти от Радев. Веднъж като председател на съвета за електронни медии, веднъж за пресаташе на служебното му правителство. Не съм напълно убеден, че авторката на текста на култовата песен на Слави «Ще ти скъсам гъза» е подходяща да раздава правосъдие кой какви норми спазва в публичния си език като шеф на СЕМ. И още, всички нейни изяви лъхат на ревностен путинизъм и този човек го слагаме ние да бди дали не се сее дезинформация в медиите. Абе хора, това е противоречиво почти колкото това Делян Магницки да ти пише конституцията. Много ти разбира тебе тиквата. На 19 юни в контракоментара на моя приятел Асен Генов, Соня Момчилова неволно намеква популярната кремълска опорка, че Буча е поредна украинска пропаганда. Така както има руска пропаганда, така, нали, не можем да отречем, че има в обратна посока. Нали, знаете за заболяването на Путин, за това, че е подменен, за това, че е умрял, за Буча и така нататък. Цял свят е видял клането в Буча с около 1400 убити, 35 от които деца, като умишлена форма на изтребление на цивилни. А е въпрос на време разследването на Международният наказателен съд да го приеме за един от двата термина. Или военно престъпление, или по-страшното престъпление срещу човечеството. Фалшивите новини, които вие самата бълвате, не са друга гледна точка, госпожо Момчилова. Това да кажа, че бананите са розови, не ме прави инакомислещ. Прави ме дебил. А мнението ти да се препокрива с това на оня с комплексите, оня с ракетите и оня без топките, създава едно такова много финно подозрение, че интелектуалният ти капацитет отговаря на този на неандерталец с напреднала форма на деменция и общуваш само с два гласни звука. Защото той нищо друго не може. Сончето е единственият член на СЕМ, който е гласувал въздържал се относно спирането на кремълските, не руските, повтарям, кремълските телевизии в България. Соня Момчилова също има потресаващи разсъждения за технологическия прогрес на човечеството. На 5 март 2020 Момчилова подкрепя популярно конспирация, шервайки статус за 5G. Никой ли няма да ни пита дали искаме да си доопържим мозъците? Притрябвала ли ни е свръх мрежата? Народе! Батко, визионери като Илон Мъск с Старлинг вече от космоса ти дават нет. След няколко години рутери на Марс ще сложим нашата батко реве за 5G. Ми моля тебе, Сонче, като не ти отърва да вървим напред, ми получавай новините с морзов код, като си толкова пекана. Жената е болна, разбираш ли ме, болна? Рядко може да се намери по-точно определение за антонимът на прогрес. Регрес. Преди две години Сончето пророни сълза за президента на Занзибар и Танзания и написа: когато човек е светъл, той знае цената на свободата и е готов да я плати. Точно този президент не е от най-светлите, но не за друго, а защото до последно отричаше съществуването на COVID и накрая хвърли топа от вируса. Не те е срам! Сонче, ако и ти знаеш цената на свободата, да не бъда разбран погрешно, ама ако те кефи идеята, плащай я смело, аз съм с теб. В пропагандния канал на иначе способният господин Карбовски, канал надминаващ по песимизъм, ниски вибрации и армагедонски послания, дори този на господин Цанов, и Сончето, и водещият се изказват изключително ласкаво за българския резидент, а водещият дори надминава госта си по желания. Имам големи надежди, много го ценя. Да, и ние го ценим. Обаче смятам, че губиме време, докато той седи на топлото президентско място, трябва да излезе да се сбие истински в политика. Голямата политика е гросмайсторска по занимание. Да, ама нашето житейско време минава.
И не мога да чакаме Путин да е 20 години на власт, за да ни оправи. И не мога да чакаме Путин да е 20 години на власт, за да ни оправи. Тук не вдявам точно какво визира господин Карбовски, ама аз и знам, че нас Путин с хибридната си война си ни оправя ежедневно, така или иначе. Второ място отива при Николай Копринков, един от съветниците на Радев от януари 2017. За Копринков се говори, че е основното оръдие на Румен във все още невидимата за някои граждани президентска подготовка за местните избори на есен. В култовия 4-часов изтекал запис на ППДБ, Асен Василев прави съществен коментар за Копринков. Не знам дали гледахте откриването на залата в Бургас. Кметът на ГЕРБ покани президента и не покани Бойко и нито един човек на ГЕРБ, защото ще е независим кандидат към Радев. Защото Радев е хванал под едната ръка Гешев. Разбира и главния прокурор, сега с Сарафов, не знам как ще е положението. Под другата ръка Копринков и с едната ръка ги подкупва, с другата ги заплашва. И това в момента се случва на абсолютно всички герберски кметове. И вместо да имаме ГЕРБ 25%, ще имаме ГЕРБ 15% и прокремълска партия на Радев с местните кметове. Личността на Копринков допълнително се компрометира от факта, че е поредният роден политик, свързан с имоти на Бесеница. Разбираме за това отново благодарение на безценно разследване на БРДБГ. Месец май тази година. И разбира се, пак фигурира името на строителната фирма Артекс в схемите. Разбира се, за да не е толкова очебийно, пак замесваме първо роднините. Този мач вече сме го гледали преклено много пъти, че да го повтарям. И първо място отива при не е назначение, но пак е не по-малка проява на лош вкус. Един от най-големите мафиоти от българския преход. Ноември 2022 Раде връчва най-високото държавно отличие Орден Стара планина първа степен на Николай Вълканов. Вълканов е бивш президент на родолюбивата българска организация от 90-те Мултигруп, отговорна за много строежи на паметници, просветна дейност, организиране на олимпиади по математика и точно нулев терор над народонаселението. Трябва и малко лъжа! Вълканов носи даже титлата Мултак, давана на хора с особени заслуги към корпорацията. Ето тук виждаме господин Вълканов да си чурлика с видния български будител и патриот Илия Павлов. Вълканов също се смята за един от приближените на друго честно момче от народа Ахмед Доган. Не случайно именно фирмата на Вълканов Минстрой Майнинг преди 10 години плаща на Доган култовия консултантски хонорар от 1,5 млн. лева за цанков камък. Много приятни момчета. Още по-любопитно е, че миналия ноември Раден връчва отличието, забележете, тайно. За решението липсва не само предварителна информация, но и официално съобщение на сайтовете на правителството и на президентската администрация. После, що младите се кефят на тарикатите от 90-те, ощетили държавата с милиони и стъждили живота на нашите родители. Ние им даже даваме орден Стара планина, бе, брато. Но спокойно, традицията по оскверняване на това отличие, ние не я се втосваме. През 2002 агент Гоце дава ордена на веждичката, друг му отак, а през 2004 на най-големият радетел на българската демокрация. Доган. Най-вероятно подобни личности биват награждавани за особени заслуги към ювелирното безаварийно изпълнение на прехода и главоломното забогатяване на българина след 89-та. Значи, това са само хубави, само много приятни момчета. Всичките вида ги поздравяваха, всичките обичаха майка си, всичките бяха мъже на честа. Това е нашият прочит на събитията. Един по-алтернативен такъв би бил, например, че това е просто част от гнусната, алчна, крадлива сган, направила от родината ни най-големия корумпиран кенеф в Югоизточна Европа, но последният израз така не е много сценичен, така че ще се придържаме към лъжовната, но поне красива приказка. Ако все още не сте цъкнали лайк на видеото, направете го, искам още утре господин Радев, като влезе в YouTube, даже на него да му изскочи в алгоритъма. Мерси! Този клип е вдъхновен най-вече от крайно противоречивите действия на Радев през последните 2 месеца. Без да разбирам много от парламентарен етикет, мисля, че е знак на абсурдно пренебрежение към всеки гражданин на страната ни да си биеш камшика от пленарната зала в Народното събрание преди пускане на националния химн. На 6 юни при гласуването на кабинета Денков Габриел, видимо подразнен от това, че няма повече да управлява посредством служебен кабинет, резидентът напуска залата, за да може да кове новото правителство от 3 минути повече пред чакащите отвън журналисти. Имаха участие в парламентарния контрол. Благодаря ви. После и 17 пилона да откриеш, хороса с калпак, бос на жарала да ми изиграеш. Лошият пример вече е даден, господине.
Защо ме връчат? Месец по-късно Радев беше абсурден и при визитата на Зеленски, когато отново заклими войната и отново не даде конкретна идея как може да спре тя, освен с победа на една от двете страни. Цялото му поведение беше низ от констатации, не назоваващи нито едно решение. В един въпрос обаче за мен Зеленски го приравни с земята с нормален, прост, човечен и истински тон. Вие като върховен главнокомандващ ще ме разберете. Не дай Боже някоя трагедия. И вы будете да стане и вие да бъдете на моето място. И ако не ви помагат с оръжие хора, които имат общи ценности с вас, какво ще правите тогава? Ще кажете... Путин, взимай български територии. Не, вие като истински президент, аз съм сигурен, че няма да допуснете компромис с държавата си, с независимостта, с суверенитета си. Зеленски не се съмнява, че Радев ще ни защити, ако Путин поиска българска земя. Аз обаче да ви кажа най-откровенно, все рядко ме е било истински срам от български политик, ама наистина. Независимо от това... Пак ще повторя сега риторичния въпрос. Господин Радев, в теория на вероятностите, ако не бяхме в НАТО, ако Путин утре дойде с морска флотилия по целият ни черноморски бряг, ще му кажете ли да вземе парче от нас като мега жалкия сателит, за да има мир и да няма война? Или ще си браним националния суверенитет и териториалната цялост като герой? Изключително сходен въпрос, да не кажа същия, Радев получава и при дебата му с Цецка Цачева от 2016 и естествено пак няма отговор. Как бихте погледнали, ако на части от България, на наша територия, българска земя, се развее чужди флаг? Например, по Черноморието има немалко руска общност в момента. Какво би означавало, ако там се развее руски флаг? Госпожо Цачева, вие вярвате ли си? Аз ви задавам въпрос. Аз искрено се надявам. Задайте ми нормален въпрос, това са смешни въпроси. Искрено се надявам. И всъщност питането на Цецка преди 7 години е абсолютно пророческо. Ето какво казва този месец зам-председателят на руската дума Пьотр Толстой в популярна кремълска медия. Това е въвец с Турция. Но там вижте, Оля, Ердоган претендует. Оля, значит, Турция, на Черное море, но чуть-чуть. Значит, Турция, с Турцией мы воевать не будем. С Турцией мы со времен вот помидоров... А Болгария, Румыния, то что там... Значит, Болгария, Румыния – это просто базы НАТО. Болгария – там все побережье наших граждан, они как бы все начнут демонстрировать там. Не волнуйтесь. След като ултранациста Толстой казва спокойно, нашите хора ще се разбунтуват, ние с България няма да имаме проблеми, пропагандистката Скабеева услужливо напомня за ракетите или може би директно за ядрения арсенал на Русия, но Толстой напомня – първо Украина, после другото. В этом смысле никаких проблем нет. Это не те державы, с которыми имеет смысл сюсюкаться. Просто шарахнем. Что? Шарахнем просто. Не, мы шарахнем. Сначала нам нужно закончить на Украине, Оля. Так поэтому точно. Мы спокойно вы сказали, что Черное будем море, шарахать внутреннее море и России. Шарахать. А да. Я... Конечно. Скъпи приятели, това не ти го казва някой случайен ватник от Запорожието, това го казва зам-председателят на руския парламент. Не знам колко очеизбождащо трябва да стане това, че да помагаме на Украина, значи да помагаме на самите себе си. Просто защото ние може да сме следващите. Аз наистина дълбоко не проумявам как може да си пак чак с толкова малка мозъчна дейност, по-малко и от на човек с мозъчна смърт, да не хващаш какво ни чака. Дори няма да питам русоробите у нас, кога последно са чули някой политик, независимо дали от изток или запад, да отправя толкова сериозни претенции към териториалната ни цялост. Какво да ги питам, бе? На тях ракета да им срути дома, те ще са, ами така ни се пада, като ги ядосахме. Ние сме си виновни, не! Сорос е виновен, че сега нямам дом. Той, другаря Путин, само се защитава. Разбира се, че относно такива смразяващи разговори за нашата страна, Румен Радев мълчи като пукъл и предпочита да се снишава, да не прави проблеми, най-вероятно отново с идеята за мир. Руски мир. Даже ако искате, господин Радев, направо от сега да си им дадем и Варна, и Бургас, тия дето още не са излезли от някаква компютърна стратегия, да са доволни и да има мир. Руски мир. И само така да вметна, че наскоро руската църква постави под запрещение отец Йоан Бурдин за антивоенна позиция и твърдо заяви, че пацифизмът е несъвместим с православието. В обвинението срещу него също се отбелязва, че православната църква благославила войните за защита на отечеството. Много приятни момчета. Шегата на страна, не дай си Боже, наистина Кремъл да преведи претенции за, да кажем,
Автономия на Свети Влас. Кремълското мислене е имперско и мисля единствено на ниво завладяване, никога на ниво коопериране, за да живеем всички по-добре. Апропо, дъщерята на Петър Толстой учудливо не учи в Москва или Петербург, учи в университета в Йел, щат Конектикът. Малко отново се изненадах. Няма как да подмина и речта на резидента при откриването на пилон Рожен. Тя е крещящ пример за това как една реч може да ти даде възможност за неутрализиране на полемиките в обществото, да звучиш поне малко като обединител на нацията и в същото време да праснеш поредна огромна разделителна линия в народа си. Между хората, които подкрепят и хората, които не подкрепят, не участие в съюз, не външна политика, не смислена публична дискусия, а пилон. Радев определя едните за родолюбци, другите видиш ли за безродници. Днес ние казваме не на нихилизма и безродието, които катастрофираха в своето безчестие с опитите си да ухулят и сломят тази инициатива. Безродие е една много интересна дума, скъпи приятели. Тя е била постоянно използвана от Сталин в кампанията му срещу безродния космополизъм в СССР. Радевата риторика все повече се доближава на тази на въздържане и на местните избори след 3 месеца българските путинофили ще са крайно дезориентирани по чий популизъм да се увлекат повече. За безумията и схемите около пилон Рожен повече в предишния ми клип поснете си. След тази бърникаща в кривото ми гърло и караща ме да върна обяла си реч, на следващия ден фрапиращите на на Радев продължих. Искам да стане ясно, че Украина настоява да води тази война. Превеждам, ако турците утре ни атакуват Кърджали и го завземат, армията ни дори да не припарва до връщане на изконно български територии. Така ще излезе, че настояваме да водим война. Турците го вземат със сила, ние мирно обаче ще си го искаме обратно, ние не сме войнолюбци. И като последен пирон в ковчега на моите много далечни съмнения за кремълската същност на държавният ни глава е реакцията му по темата за развалянето на концесията на пристанище Росенец. Наскоро депутатите гласуваха процедура за връщане на държавния контрол върху Росенец от руската компания Лукойл във връзка с европейските санкции към последната останала империя в Европа и разбира се как инак Радев се обяви против. На 4 август той дори сезира Конституционния съд за това, че се действало скорострелно, което пък било безотговорно, което абсолютно съвпада и с намеренията на Възраждане. Просто Радев ги изпреварва. Припомням, Росенец остава единственото пристанище в Европейския съюз, през което може да се внася руски петрол. То реално други тръби няма, тези в морето са на Лукойл и ще останат на Лукойл, но поне когато си върнем пристанището, държавата ще може да контролира какво влиза от Русия като материал и да спечели поне малко от пристанищни такси. Плюс, че и ако има някаква контрабанда, то тя ще може да се види и поне да се контролира от нас, не от руснаците. Наша си такава хубава, родна контрабанда, родолюбива, даже вече май се досещам кой ще отговаря за проверките по импорта на гориво от Русия. Дори самият Радев припомни кой всъщност изначално даде Росенец в руски лапи. През 2011-та пристанището е отдадено на концесия именно от първото правителство на този виден настоящ евроатлантик Борисов и то за цели 35 години. Не случайно зоната се води за руски анклав, но спокойно българи може да е руски, но поне пък не е единствен. Убеденият европеец Бойко преди десетина години явно е бил в серия и през 2010-та прави една от най-скандалните сделки с държавни имоти, като продава 80 декара край устието на река Камчия до Варна на абсолютна безценица на тогаващият кмет на Москва Юрий Лужков. Продава го, за да се изгради лагер Радуга за деца и руски ветерани и по ирония на съдбата и пълно затваряне на цикъла на нашия поробител, откриването на лагера се случва на датата 9 септември. Не 44-та, 2010-та, ма пак е гадно. Независимо какво е било, вярвам, че отнемането на концесията на Росенец е стъпка в правилната посока и когато виждам кой стои срещу тази стъпка, без да съм експерт по енергетика, нещата ми стават ясни. Всеки опит за дори частично еманципиране от кремълския интерес трябва да се саботира и атакува с всички средства. Нали така, господин резидент? След един от най-дългите ми клипове в канала вече отлично знаете моето мнение дали господин Радев е наш или чужд президент. Все по-често чуваме думата импичмент като единствен вариант да се свали от поста настоящия държавен глава. Нека сме реалисти обаче,
свален Румен, ще видим, през кръв макарон, а то дори импичмент като понятие в нашата конституция няма. Има обвинение за държавна измяна и или нарушение на конституцията, което трябва да се подкрепи от квалифицирано мнозинство в парламента, демек повече от 2/3 депутати или 161 от 240. И дори Радев да се отстрани, мандатът се довършва от Йотова, което е все едно да отказваш пикото с амфет. Даже ако това стане, Йотова 2026 ще се кандидатира и тя за президент, защото след два мандата Радев повече няма да може и стой да гледай. Слава богу, докато имаме редовен кабинет, най-главният кремълски мегафон у нас е безсилен. Скъпи приятели, напомням, че това съдържание не е политкоректно и ако искате аз да остана в YouTube и да продължа да се развивам, може да станете мой абонат в Patreon, като дарите нещо си така, каквото вие си прецените на ежемесечна база. Така само мога да разширя екипа си и да правя все по-амбициозни неща и да вдигам все повече качеството и количеството на клиповете. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни, #смисъл има.